И да, хора, ние тук отиваме цял месец. Направихме 2 лодки. Ето колко дърва сме отражали. 4. И тук имаме къщичка. Иван спи на леглото, аз тук спим. По-скоро той е на земята, аз на леглото. Това е тук неговата част. А ето му леглото, бе. Иване, значи леглото ще бъде в къщата. И да, този ден дойде към края. Следва продължение. Гледайте го утре, ще го направим с Иван.